И здравейте хора! Днес имаме едно много неочаквано видео. То е от PC Building сагата. Ако се чудите какво е, питайте се, знаете. Точно така, ако сте си помислили за рамта, ето я пред вас хора. Ето я. Тази рам е на ADATA, е от XPG серията. Взех 8 гигабайта пластика, защото не мисля, че ми трябва повече. 16 гигабайта на 3200 МГц с всякакво компатибилити. Има AMD, има компатибилити с Intel, с AMD Ryzen серията, има и Addressable RGB и някъде тук горе-долу ще оставя снимка на това. Ето тук някъде ще оставя снимка на самата RAM и ето тук ще оставя видео, за да видите как е Addressable RGB в някой билд и нека да я отворим. Сега вече можете и да виждате хора. Перфектно. Перфектно е. Така. Нека да започнем. Oh shit. Here we go again. YouTube да монетизирайте. Да монетизирате, защото нека сега да го анбокснем както трябва. Ето я рамта. И нека да я извадя това до автиектора. Ето я да я видите отблизко. XPG, като можете да видите. Ето XPG. И да, като цяло Дарам е хубава, защото е от XPG серията на ADATA. ADATA в принцип правят много хубава рам. Нали, по принцип. Де факто също би трябвало да правя. Нека да я прибера в пикта. Да я затворим вкъщи. И хора, това беше видеото, надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, се абонирайте с камбанка, за да не изпускате още от поредицата на PC Building сагата или на PC Building Simulator или на още подобни видеа. Ако ви е харесало видеото, го харесате, за да мога да продължавам да получавам позитив фидбак и да правя такива подобни видеа. И бай!